Благодаря за поканата първо да участвам и за възможността да обсъдим тази така важна тема днес. Както и ти отбеляза, през последния програмен период в рамките на програмата Региони в растеж 2014-2020, която приключва до края на тази година, бяха финансирани действително инвестиции в изпълнение на интегрирани планове за градско възстановяване и развитие на 39 градски общини, като всяка община имаше предварително заделен бюджет. Това беше така. И в рамките на този свой бюджет тя планираше своите инвестиции. Но както се посочва и в споразумението за партньорство, което беше сключено между Европейската комисия и България за новия програмен период, наред с предимствата, които има този подход, като една от слабостите се счита липсата на механизми за финансиране на интегрирани проекти, на такива с регионално и надобщинско значение, проекти, които укрепват, ако щете, и градско-селските връзки, като се отчита, че това значително намалява ефекта от прилагането на градските стратегии за развитие. Затова през новия програмен период 2021-2027 се предвижда нов подход при реализирането на политиките за регионално и градско развитие, като се търси така сътрудничество между различните програми, а също така и различни нива на изпълнението им – община, област и регион. Предвиждат се повече политики, които се базират на спецификата на конкретните места, такива, които съответстват на местните нужди и специфичните потенциали на всяка територия. Доцент Николов спомена и за допуснати така слабости в предишни програмни периоди. Да се надяваме, че те са нови научени уроци. И може би като една реакция на тези научени уроци от предходните два програмни периода се предвиждат значителни инвестиции в рамките на цел на политиката 5 Европа по-близо до гражданите. Така програмата за развитие на регионите 2021-2027 ще бъде изцяло насочена към реализиране на тази цел на политиката, като местните проблеми и местния потенциал ще бъдат оползотворявани чрез интегрирани подходи и инструменти за териториално развитие. В рамките на този нов интегриран териториален подход, инвестициите ще се осъществяват на базата на териториални и местни стратегии за развитие в две направления. От една страна, градското развитие, като там се цели територията на 10-те големи градски общини. Това са Столична, Благоевград, Бургас, Стара Загора, Пловдив, Русе, Велико Търново, Варна, Видин и Плевен. Те са разработили стратегически документи, които се наричат планове за интегрирано развитие на общините и те ще бъдат в фокуса на приоритет 1 на програма развитие на регионите, който се нарича интегрирано градско развитие. От друга страна, териториалното развитие, което ще се така реализира на територията на 6-те региона в страната, имат разработени интегрирани териториални стратегии за развитие и те ще са фокус на приоритет 2 на програма развитие на регионите, който се нарича интегрирано териториално развитие. За да се гарантира прилагането на принципа на партньорство при изпълнение на приоритет 1, който обхваща 10-те големи градски общини, се създава териториален орган, който се нарича Комитет за подбор на проектни идеи. В него, както и колегата спомена, се включват представители на бизнеса, представители на неправителствения сектор, работодателски организации, синдикати и други заинтересовани страни. На регионално ниво, в 6-те региона за планиране, са създадени регионални съвети за развитие, които имат така най-обща цел да координират провеждането на политиката за регионално развитие в съответния регион. Чрез тези два териториални органа на ниво община и на ниво регион се осигурява широко представителство на местните заинтересовани страни, на които се предоставя и ключова роля при подбора на инвестициите, които ще бъдат подкрепени по цел на политиката 5 през новия програмен период. Териториалните органи ще осъществяват предварителен подбор на проектни идеи,
като предимство ще се дава на партньорски проекти, на такива с интегриран характер на инвестициите и такива, които имат принос към изпълнението на съответната териториална стратегия, плана за развитие на общината или интегрираната териториална стратегия за региона. Това е така наречения подход отдолу нагоре, за който Илияна спомена. От друга страна, с цел да се осигури необходимата координация с националните приоритети и съответните секторни национални политики в определени сектори, например здравеопазване, образование, пътна инфраструктура, културна инфраструктура, са разработени карти или така списъци с приоритетни обекти, които с които също ще се търси съответствие или търси се съвпадение между подхода отдолу нагоре и подход отгоре надолу. Интегрираните териториални инвестиции ще бъдат подкрепени чрез кандидатстване и финансиране съответно на концепции, така наречените концепции за интегрирани териториални инвестиции. За целта целият финансов ресурс на програма развитие на регионите по приоритет на ОС 2, както и 30% на финансовия ресурс по приоритет 1 на програмата. А освен това 10% от бюджета на още 5 програми, финансирани от европейските фондове за споделено управление, са заделени за финансиране на концепции за интегрирани териториални инвестиции. Това представляват всъщност комбинация от проекти за инвестиции в инфраструктура, съчетани с подходящи меки мерки. Целта е да се да има допълняемост на инвестициите по различните програми, в това число тези, които се финансират от европейските фондове, от Националния план за възстановяване и устойчивост и от националния бюджет. Първата покана за кандидатстване с концепции за интегрирани териториални инвестиции беше обявена на 27 юни, като срокът за подаване е 27 септември. Три месеца е срокът, като тази покана касае подаване на проектни идеи. Т.е. това е така наречената фаза 1, като в последствие концепциите, които бъдат класирани и приоритизирани, ще бъдат поканени да разработят своите така пълни проектни идеи, пълни проектни разработки на фаза 2. Допустими кандидати са широк кръг заинтересовани страни, които могат самостоятелно или в партньорство да представят проектни идеи. Ключовите области, които се финансират от програма развитие на регионите по този подход ИТ, са инфраструктурни мерки за насърчаване на икономическата активност, енергийна ефективност и обновяване на жилищни и обществени сгради, устойчива мобилност, пътна инфраструктура, зелена градска инфраструктура, образователна инфраструктура, здравна, социална инфраструктура, култура, спорт и туризъм. Тези общо взето инфраструктурни дейности се следва да бъдат допълнени от подходящи меки мерки по останалите програми, участващи в подхода ИТ. Освен това се предвижда и допълняемост на инвестициите с финансовите инструменти по програма за развитие на регионите, като ще бъдат подкрепени жизнеспособни проекти в областта на енергийна ефективност, образователна, здравна инфраструктура и така нататък, и други. Като заключение, може би, ако ми позволите, бих могла да кажа, че цел на политиката 5 Европа по-близо до гражданите е важна политическа цел за страната ни като цяло и се разчита тя да подкрепи развитието на регионите, на градовете, на регионалните и местни инициативи. Това ще допринесе наистина за една Европа така по-близо до нейните граждани за подобряване на качеството ни на живот, което е всъщност и една от основните цели на европейските фондове и в частност на програма развитие на регионите, както го спомена и господин Кирил Вълчев.